Съвсем спокойно мога да кажа, че в моята лекарска практика има два момента, които са им помогнали кардинално да променя начина, по който виждам здравето, болестта и лечението. Първият беше преди повече от 20 години, когато се запознах с хомеопатията. Една изключителна система, която навлиза дълбоко в своето разбиране за това какво представлява здравето, какво представлява болестта, как трябва да се лекува човек, която ми даде много, разбира се, в много нови възможности. И вторият кардинален момент в моя живот, когато научих за съществуването на техниката за емоционална свобода и още повече за пренареждането на матрицата. Преживяването, които съм имал лично от практикуването на тази техника, промениха живота ми. Мога да го кажа с чиста съвест и това, което за мен е изключително важно, е, че те дават едно наистина много дълбоко разбиране за същността на човешката природа и как бързо и ефикасно да помогнем на хората по един, бих казал, достъпен и човешки метод, защото това наистина е, може би, най-съпричастният метод, който може да предложим в нашите пациенти. Най-бърз, разбира се, стига човека да е стигнал до осъзнанието, да има желание да промени живота си. Смятам, че няма нищо, което по-бързо да му помогне да го постигне това. Да постигне своите цели в живота, които отдавна се е стремал да постигне, да се излекува от проблеми, от душевни травми и болки, които са го тормозили с години. Дори с хомеопатия много от тези неща не могат да бъдат постигнати в такава степен. Това, което ни дава матрицата, пренареждането на матрицата и техниката за емоционална свобода, е именно тази възможност за много бързо навлизане в проблемите, в това, което терзае човек, който може да е стоял и десетилетия, който е определил неговите погрешни виждания за живота, който е понякога буквално му е съсипвало живота и да видиш как всичко това изчезва буквално за минути. И човек ти каза: докторе, за първ път се чувствам толкова свободен.